Ето хората правят ремонт тук и са наслагали като килим, такова мекичко, като гума е. Тук, като влизат с бусове, за да защитят самата основа, там пътя, се слагат тези неща. Някой път направо изливат асфалт върху самият тротуар, отдолу слагат плат някакъв специален или нещо друго специално, за да се отделят двата слоя. Тук доста по-интересно са го направили с това гумено нещо и тук ремонта, който правят, е на детска градина. Фактически те си имат основа плочки и как заради спирането на техните бусове са сложили тези гумените неща и така защитават основата, която има. Това правят ли го в България? Малко се съмнявам. И това се различава тукашното строителство в някакви такива детайли. Не, че майсторите тук ще са по-майстори, просто някои неща ги правят с мозък.